Чакай, бе. Сега почна едно. Ряж, бе. Къде я? Петекте, гледай за бах ципова. Падна ти с пола. Цигани яде сурово яйце. Нещо? Еу. Бати! Айде не го фърли, бе. Лапни го, бе. Лапни го, бе. Бахти русалката. Айде, лапай, бе. Бахти. Лапай. Аре, мазен, лапай. Лапай, бе. О, 3 метра. Войно. Що снимаш? Що така? Охо, то се разтича. Оле, бе. Че искам да жълтото, бе. Бахти си по... Още и още расте. Ето, мажа малко. Не де да мажиш. После Дани и Таня може да седна там. Нека. Да, точно, нека. Здравей. Аре, яш, бе. Ау, фак. Сте с поли, бе. Бартине. Яш сега там. Де, смучи. Не се смей. Добре. Смешно ми е. Ще бъде от тебе. Я изяше него. То коричка. Боже. Той да не обахти използвача, Марсиан. Фак. Тихо сега, не говори за него. Снимаме първия ни Защото е тук. първия ни клип. Ще ва Казваш так. ли в YouTube? Да. Дявай! Точно пък. Я ще сега там. О, Мазен, ти жълто. Мазен. А да не пикня. Вкусна лайна. А къде бягаш? Чакай, къде бягаше? Намеря го кошка. И няма да учиш трябва само нищо. Това е из дивата природа. Намерихме яйцето на един ястреб. Падна. И той го изяде. Ех, ми баба. Как скажеш, он е дете частва? Дете яде война, дете яде всичко. Абе, как скажеш, он е дете яде война? Слав. А? Не знам. Ти сином. Валерий. Абе, там където яде гущеризми, който гледа този клип, ще се сети. Не, Иван, бе. Валерий. Който гледа този клип, ще се сети. Добре, айде. И първото ни клипче от първия ни сезон свърши.